Кибертрон е проект за създаване на пълноразмерен автономен хуманоид. Възможностите му ще бъдат сходни с тези на хората. Благодарение на натрупания опит и съзнанието ни, ние можем да извършваме сложни движения с определена точност и бързина. Подобно на човешката, кибернетичната ръка на хуманоида трябва да се справя успешно с всяка една задача. При конструирането й се цели постигането на определени качества, като голяма здравина, съответстваща на човешката или по-голяма, бързина и прецизност на движенията, приличен външен вид, безопасност при работа. Ръката на хуманоида е един от най-важните му елементи. От една страна тя е инструмент за изграждане на поведенческите му реакции и от друга основен инструмент при извършване на разнообразни задачи. В нея се намират множество сензори за натиск, допир и температура, като е възможно в зависимост от сферата на приложение на хуманоида да се добавят и още сензори, които ги няма при хората. Екипът ни се отличава с това, че не използва готови разработки, а като се започне от идейното ниво и се стигне до самата реализация, всичко това представляват наши уникални разработки, отличаващи се със своя новаторски характер, ефективност и способност за конкуренция на световно ниво. Завършването на проекта ще се осъществи на няколко етапа, чрез създаване и усъвършенстване на отделни модули и разработки, които като цяло работят заедно като хуманоид. Голяма част от системите на хуманоида ще работят на принципа на самообучението, което е ключът при реализирането на изключително сложни и интелигентни задачи. Едно от големите предимства на хуманоида е, че може да бъде използван във враждебна за човека среда. Например, на Марс. Създаването е възможно. Пътят е само в една посока – бъдещето.